Оралъв или моята приятелка Радио, уважаеми слушатели. От два дена те познавам, но те чувствам като своя приятел, много близък. Аз и аз е Николов, който също почувствах много близък тази много ближче, нощ, сме, явно защото ни вълнувате ни същи неща. Надявам да. се да развълнуваме и нашите слушатели, така да ги заразим. Да. И така се сродяваме, както Абсолютно. ти казваш. Е, и е, това ще стане чрез ефира на нощен хоризонт или някак си в трамвая ще се срещнем, вече няма значение. Така е. И накрая стигнахме до там, че всичко е любов, както в християнството и в прана концепцията е така. Да. А, и че търсейки истината, всъщност ние търсим любовта, обичайки ние сме в истината, така е ли? Да, знаеш ли, а... ако си зададеш въпроса как идва живота дори само в това тяло, то идва чрез любовта. Да. Маче, е, някой ще каже, да се че секс и. Добре, възделят. но някой трябва да обича друг. А, и когато двамата се срещнат, това сливане позволява живота да премине и да продължи нататък. А ще се окаже, че пак любовта ще е причината и да си тръгнем. Да. Вече зависи на ни колко мистично може да гледаме. Но има нещо друго, което е много важно, и а, ти го засегна преди малко връзката между дух и материята. Да. Ако между духа и материята има любов, тогава ние трябва да сме здрави. Да. Ние трябва да сме красиви. Ние трябва да сме щастливи, удохотворени, артистични, щедри, любящи. Ние трябва да се превърнем в гениите, които обожаваме. Независимо дали музика или дали ще бъде изкуство или нещо друго. Защо? Защото това е самата любов и живота, които са в нас. И ето това е и връзката. Ако се каже, че индивидуализирания дух, или индивиду... индивидуализираната сила са, примерно, нашата аура, която изучаваме. А, това е личното ти поле, енергийно или електрично-магнитно, както и да го наричаш. А, имаш вътрешни полета, външни полета, имаш ментални, а, емоционални слоеве. А, има нещо друго, което е важно, и това са тези центрове. Те са като а, проходи или като а, завихрения от а, живот и любов, може да ги наречем, а. които са в тялото. И как се наричат те? Точно както и българската дума, чакрък, те се наричат чака. Да. С общ корен са. Да. Завихрения. Да. Какво, какво е това? Това е един вход и изход. От тялото непрекъснато излиза жизнена сила. И в него непрекъснато постъпва жизнена сила. Това, което се формира на фин там където живота тече, на по-плътните по обвивки се образуват с. Сплитанията, а, съответно в нервната система са тези, като възълчите, и как да кажем, едно място, от което има много разклонения, както са дендритите, примерно. А, това може да бъде наречено също чакра. А, и се разглежда от а, тази фина наука, вътрешната наука по този начин. А, съответно, на фин план. А, това, което са чакрите, на материализирано ниво се превръщат в желези. Mm -hmm. Съответно, после от тези желези се командват, те са командните центрове, оттам се командват вътрешните органи. Хармонията между тях, а, работата на всички тези вътрешни органи помежду им, изведнъж се оказва, че всичко е много-много добре подредено. Има вълшебен ред, има гениален ред mm -hmm. на Твореца и на Творението. И всъщност, ако духа внимава, ако той а, не блуждае, ако той не се интересува само от покупки, а, от нови забавления, играчки и така нататък. А, ако той се заинтересува от природата на светлината, на собствената си светлина а, в тялото, тогава ние ще развиваме здравето си. И всъщност, ако може да кажем, че а, прана има практическо измерение, то това означава бъди здрав, бъди щастлив и помагай на другите да бъдат здрави и щастливи. Също? Да бъдеш удухотворен а, означава да помагаш на другите да бъдат удухотворени бъди, бъди, обаче понякога това ни е отнето изначално сега когато ти каза, че човек а, трябва да бъде физичен, ако е в духа, нали намери тази мяра, той е красив той е здрав, той е удохотворен, той е благороден той е великодушен носи всички морални качества в себе си, високоморални качества, които изповядват всички религии, в същото време носи в себе си и тази физическа красота, mm -hmm. която привлича нас като сетивни същества. Така. Моментално пример изникна в главата ми. Mm -hmm. Има един Крис, Криси, едно момче българско, така. което участва в много мероприятия благотворителни, което се ражда с тежко заболяване в инвалидна количка. А, се, да. Сещаш ли се да, за да, него? Да. Великолепен глас, mm -hmm. невероятен дух. Невероятна красота, mm -hmm. духовна и душевна, но много радикално се разминава тази душевна, духовна, интелектуална красота с а, физическата му визия. Знаеш, Въпреки не... че лицето му е красиво. Да, това ще я да ти кажа, че всъщност той излучва една друга красота и тази красота е видима, тя е осезаема през думите, може да бъде понякога, чрез присъствието. хората могат да не се чувстват физически привлечени, но виж, дори хора, които са в много тежко положение и биха те отблъсквали с физическия си образ, защо толкова често са прегръщани, защо имат такава близост с същества, които иначе не биха ги доближили там актриси или манекенки или политици. защо? Защото те имат тая вътрешна привлекателност и тая вътрешна привлекателност тя преодолява бариери на уродливото тяло. Не искам да засегна никой, Но което и да е това тяло. Нали? Тоест, в случай не става въпрос за конкретното тяло. Става въпрос, че да, понякога тялото може да бъде нарушено като структура. Може да не изглежда привлекателно. Но ако вътрешната красота строи, ако човек е в изпълнение на житейската си мисия, за която ти спомена. Тогава тази, тази светлина и тази красота се магнетичен и привлекателни, mm -hmm, точно както е с Крисис. А, от друга страна, е. ето, примерно, ти, ти, ти и красотата на твоя глас. Подредбата, хармонията, благородството в гласа, грижата с другите, които се, може би се усеща, може би не се усеща, може би всеки слушател подозира за това или за това, търси този глас, но всъщност то отговаря на твоята осанка на твоето, както казваше моя прекрасен дядо, на твоята себепретенция. Тоест, една вътрешна подредба. И ти казваш, а, ами, ако на мен ми е дадено това, нека да се погрижа за него. Това е моят дом. Или както е добре да. къщата ми да е подредена, както е добре дрехите ми да бъдат чисти или да бъдат светли. Да? Защото това вдъхновява другите. Той кара също, ако ти си великодушен, какво се оказва? И другите са по-склонни да се държат. Да? Всеки от нас в а, специална компания започва малко така <с. Да, <с. да се поуправя. Да... <с. О, да, нали? Да, да, и малко и по-добре се държат. Да, да, респектират да точно. И в следващия момент, а, ако ние попаднем в компания, в която някой се държи много грубо или вълно. Да, е мръсно и ти, плюеш да, и, ти. Точно. и ти си склонен, почваш да, да използваш ругателна реч, почваш да псуваш. Да, а, Почваш да занемаряваш неща, които иначе са толкова важни. И какво ще се окаже, че средата е всичко? Да. И затова внимателно, нека да подбираме средата си, но да си даваме сметка, че нашата среда е и наш избор. Това е сътворчество. Mm -hmm. Тоест, ние може да сме сътворци на съдба си. Ако и ти внимаваш, и ти внимаваш, и аз внимаваме, тогава всички остане казват това. Сега в обратния случай, обаче към uh, ради. Знаем за поведението и историята на много супермодели в съвършенни красавици и красавци. Mm -hmm. И в същото време бият си асистентите, влизат затворите, нарушават правилата. <сък> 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 No. Нарушена геометрия, da. казваме ние. Е, геометрия. Красива външност, която те отблъсква и си казва, че по-далеч от този човек. В случая а, имаме обратното. Mm -hmm. Ако Ясен каза, не знам, минско вариант, аз ще кажа обратния. Да. А, вариант в случая красивото тяло означава млад човек, все пак, като говорим за красиво тяло. Ако ти, че познаваме и 80-годишни красиви, okay. <съща> нали? Поддържано да. тяло може да означава имам пари, да, мога да си позволя Лукса mm -hmm, mm -hmm. А, да имам по няколко масажистки, да ползвам СПА процедури, да се глезя, да си следвам режима. Илуди, да, обаче, въпреки че имам всичко, аз съм толкова нещастен, защото не съм осъзнат. И понеже... И, а, и никога въпрос, не ми стига... Защо не ме харесват хората? Да, защо не, ме не ми стига, аз искам mm -hmm. и още, и още. И това желание за още всъщност Uh, ни кара постоянно да сме недоволни от постигнатото, а съответно това рефлектира и на останалите. Аз не съм доволен от света, в който живея, въпреки че за други може да е прекрасна, Аз не съм доволен от партньора си, аз не съм доволен дори от това красиво тяло. И изведнъж аз се превръщам в един злобен човек. Недоволен от себе си, който няма кой да харесва и аз си мисля, че такива хора един ден си отиват от този свят uh, неосъзнато, и, и, и сами. Може ли да, да. добавя нещо много важно? Това, то, което ти казваш, за съжаление, тъжната история на изгубения водач. А, тоест, окей, а, може би малко хора си дават сметка, но всички певци, артисти, публични личности са водачи. Това да. са лидери. Въпросът е на къде ни водят. А, или ако ние сме лидери, на къде водим другите, към блатото или към чистите пазбище, там или е води. А, и, и тогава аз бих казал така: ние много разчитаме на това, че онези, които са водачите, които са пример за другите, а, поддържат една вътрешна чистота, а, стремят се към собственото си щастие, защото естествено всеки от нас има своите предизвикателства, всеки има своя мрачен ден нали? или мрачна нощ. Но си казваш, а къде е светлината тогава? Да, може би навън я няма. Ето го нашия приятел Микеланджело. Да. Може навън да не е удобно. Може в момента да е много труден период. Може всички да са срещу мене. Може да се чувствам мразен, отхвърлен, необичан но хей, светлината. И когато аз се обърна на светлината, към светлината вътре в мен, няма значение колко е мрачно. Mm -hmm. И тогава и другите се усмихват. Когато ти кажеш добра дума и те казват хей, навън е мрачно, обаче в, в твоите очи, е да. в твоите дома аз видях светлината и сега ти ме каниш аз да се чувствам по-светло. Mm -hmm. Mm -hmm. Тоест, ние много се радваме а, прекрасно, е, че има красиви хора, талантливи хора, безкрайни, а, вълнуващи, дори, да, дори защо не възбуждащи хора. Но ако те са осъзнати за това, което те представляват, а включително и за влиянието, което имат върху другите, тогава всичко ще се подреди. И е прекрасно, че все повече и повече от да. звездите се обръщат към себе си, към духа, да, сега, сега към благородството. Който... Много са, да, много са и, възм, той а той. Ама и в България също. А, не, тоест, обръщането към духовността, брехи, към религията, към, а, към вътрешната практика. Много е важно, ти, ти спомена преди малко за това, самопречистването. В общуването с материалните обекти, ние непрекъснато се замърсяваме. И затова е нужно да се себе пречистваме. И когато ние правиме някои умивания или отречения, както времето казахме, или, или чисто емоционално, ти издишаш, опиташ се да не мислиш за лоши неща, ти всъщност правиш това вътрешно очистване. А тези, които са на публичен показ, на тях им е много тежко, защото те се да отучават всички емоции, чувства, мисли на хората, които ги наблюдават. И представи си, ако 2 милиона те гледат, ами а, и между другото на Финплан това и се случва, се прехвърля прана, от тези, които. А, енергия, жизнена сила. От тези, които слушат, тези, които гледат. И ако всички са се напили, или ако всички са под наркотици, или са а, в специално състояние, не особено чисто, ако тази енергия се прехвърля върху изпълнителя, той има много тежък живот, много тежка съдба. За това на политиците се разрушават семействата, затова много от големите хора си губят имоти, богатства и така нататък. Защото постепенно този багаж. Става много тежък. Този товар става огромен. Сетих се на нещо, обаче ще ви го кажа след като чуем една песен. Той е в една книга на Елив Шефак. Чест, за да въведем и слушателите в размислите ни, разбира се.